Намасте! За да имаш спокоен и медитативен ум, първо правиш малко упражнение за тялото, да можеш просто да се чувстваш добре в него, после сядаш и дишаш осъзнато малко и после медитираш. Тоест, това тотално те прави способен да имаш спокоен ум. Но без да минеш през дишането, не можеш да имаш спокоен ум. Не е възможно, защото имаме 72 000 канали, казва науката, енергийни канали, нади, там къде има приплитания повече, чакри му викат, чакри, както и да е модерна дума, такива центрове енергийни, където тия енергийни канали се приплитат най-много. Тези 72 000 енергийни канали, в които сме осеяни, те се запушват. Или някъде тока напрежението там много високо, а пък другаде много слабо. Някъде е тотално запушено, другаде е замърсено, другаде пък прекалено силно тече. Нали? И дишането ти очиства енергийните канали. Шодана. Нади, шодана означава пречистване на енергийните канали. И тъй като си почистил, телцето, ефирното тяло, т.е. енергийното тяло, защото това тяло без енергия какво е? Мъртво е. Като пречистиш енергийката си, само тогава мога да е спокоен.